Едва ли има човек, който да не обича град Пловдив. Аз също. И бях много приятно изненадана, когато получих покана от Дружеството на пловдивските художници, чието член съм от 2016 година, за една малка самостоятелна изложба, която решихме да направим в културен център на залата на Радио Пловдив. Още една приятна изненада към изложбата се прибави, когато поканих мой познат композитор, един много добър композитор, Георги Попов. Той видя моите картини и реши, че те са пълни с музика. След което ми съобщи, че е започнал да пише една след друга много композиции по картините и които иска да представи на живо, да бъдат изпълнени на самото откриване, на вернисажа на изложбата. Това е много впечатляващо. С нетърпение чакам да чуя тази музика, която е написана по моите картини, защото никога досега не ми се е случвало подобно нещо. Каня всички да дойдете в 5:30 в събота, на 1 юни, в залата на Радио Пловдив. Там ще прозвучи музиката на 8 човека професионалисти, музиката на Жоро Попов с 8 човека професионалисти, неговата съпруга, която е пиано преподавател в Рим, Елица Христова. И всичко това, може би, ще бъде едно чудесно забавление или различие от ежедневието. Може би няма да зарадва моите колеги това, че картините, които представям, не са от един и същи цикъл. Представям и графика, и живопис, като графичните ми картини са от различни техники и различни периоди на моя живот. За първи път се представям така подробно в Пловдив и за всяка една от картините, които ще видите вероятно, стои една дълга история. Нещо дълбоко изживяно, след това много рисунки, различни варианти и накрая се появява тази картина, която не можете просто да гледате плоско на стената. Зад нея има една дълга, дълга история. Картините на Дидия Дойчинова ме впечатлиха с тяхната дълбочина. В първия момент човек, като ги погледне, му въздействат по един начин, но като се загледа и започва да вижда много дълбоки неща, които му въздействат на други слоеве на духа. И с голямо богатство тези картини, рядко така живописното изкуство може да въздейства в такава дълбочина, както е при нея. Преди около месец художничката и наша приятелка Димитрина Дойчинова отправи покана към колегия Лозана да участваме в откриването на нейната изложба в Пловдив. Тогава я помолихме да изпрати някои от картините си, които ще участват на изложбата. Когато започнах да ги разглеждам, започнах и да чувам в момента музика. И така, постепенно реших, че е по-добре да се напише музика специално по нейните картини, защото носят атмосфера, която събужда някакъв вид тонова интервенция. Освен това, в картините има теми, които са близки до мен и стана така, че ме водиха в написването на 10 миниатюри. Една от първите теми, които ми беше много близка, беше темата, свързана с търсенето и намирането на хармонията в дисхармоничния свят.
Друга тема, която ми беше много близка, това е темата за сетивността и инстинкта за самосъхранение. При Диди има едно дълбинно проучване на този инстинкт. Третата тема, която повлия доста при писането, е съдбата на идеите от античността до наши дни. Следващата тема, която така мога да посоча, че е била силно въздействаща върху писането на музиката, е темата, свързана с разделите. Имам чувството, че тя ги класифицира в две големи групи. Едната са непринудени раздели, другите са принудителни раздели. Има, според мен, силно застъпена такава тема, свързана с разделата на човек с личността, която представлява детството и настъпващата старост. А последната тема, която сега мога да споделя с вас, макар че има още доста, които ме водиха, но тази последната, която сега искам да споделя, е темата, свързана с морето. Това невидимо и всеосезаемо във всички картини нейни море. Искам да пожелая успех на тази изложба. За нас е много радостно, че ще участваме, ще изпълняваме музиката на Георги Попов, заедно с Колегиум Осанна. И пожелавам изложбата да обиколи не само Пловдив, но и други градове в България, защото не е в чужбина, да достигне до много хора. Успех! Аз и всички мои колеги и пожелаваме успех на изложбата. На добър час, Диди.